Тати 15 минути сигурно са минали. Давай целия го фаниш, после. Това е за дядо Иван. Това е на дядо Иван шарана. Днеска за рождения ден. Хванах 3 шарана. Илан ги съсипа. Не, 2 шарана изкара. 2 шарана, единто услов. Що малкия? По-добър съм ли бар от теб, бе? Да. Не знаеш как да умери. И бати, то шаран няма умора. Няма умора, ти казвам. Сега ще се покаже шарана. Ето. Сега ще се покаже пак. Не. Дърпа надолу. Не дай. Давай. Сега Ева шарана. майко! Това е огромен. Това е колкото мен, бе. Това е колкото тебе, аз съм колкото Ми он е дивия шаран в на студен кладенец. Това колко. То се измори вече почти. То май Няма ще бъдеш кърпо. Ще трябва да го сменям. Това е за дядо Иван. До вечера ще му го пуснеш. Чика. След малко ще покажа, мамо. Тук пати няма да Най-красив е като се покаже. Вики да късота. Няма да бараш бъдете докато бъде. Тук на страна. Я не се карай ще слича. Абе няма нищо, бе, той не ми пречи детето. Сега са минали 2 минути. Колко минути се бориш? 15-20 сигурно вече. 15-20 минути борба се прави вече. Сега 30 минути борба. Прави малко, Иване. Малко. Аха, стига. Стигам. Сега ще се покаже след малко. След малко или след 5 минути? Студен тук до 8 часа. Да, и да е клуб, много клуб. Виж как ми тя. Сега ще се покаже сега. Не. Щом излизат ми хурчета, ще излезе. Как дърпа надолу? Иван Гейки стани, чак така да ни Ми, върне. не трябва да пази опора. Това ако беше на дънната, до сега щеше да го е извадил. Дънната. Ей, госто! Гледай, мамо! Моя красив шаран. Снимай, сега ще се покаже. Знаеш какво е голям? Него ето, което сега ще се покаже. Там се покаже дърпа. Оня, унгарец се го извади. Ще си дърпа. Така ще се покаже и той го... Уху, мале! Какво е това, бе? Това май е облечен. Така да изморили са. От батила. Оле, това дивак, бе! Бутни кепа малко напред още. Леко, леко. Това дивак ли? Тигай. Дай на мене кепа, няма да мога да се оправиш. Ето, дръж. Момента трябва. Момента е важен. И това дивак, тате! Е тежък, трябва да го дигнеш само. Тате, това Не да го дивак ли? хванеш от водата. Само да го повдигнеш да влезе вътре. Тате, това дивак ли? Дивак е. Ух, мале, дивак. Тате, трябва да влиза, бе. Тата е в водата и като дойде само натискаш, държиш на надолу. Като крик става. Пробвай. Държиш така, само натискаш и вече ще го хванеш. Да не го стъпнеш накрая. Изведнъж малко шимпанзе. Виж как е маничък. Охо! Сложи. Чакай, няма да го гониш.
не дай го гони, ти дърпа повече. Искаш нито в крайна сметка, дай на мен. Дали му О, дай на Оф, тая. айде, ето. Моля те, дай на тая. Айде от мен да мине този път. Милото, измори ли се, мама? Тати да ти се чисто пред Няма, той без тати дода. риба. Та риба е бати, няма мора. Та риба поглед. Ама това е дивак, нека твоя. Дивака много дърпа е. А, това не е диво. Това не е Див диво. е. Тати вика, че е Вижда ли див. се как като скочи? Всяка сега като изкара. Ами държа, ама... Аз се тече ми се. И стига си дърпал, бе. Стигам, няма борба. Измори ли се? След малко ще се облича, ти казвам. То шаран. Той трябва да излиза вече. Махай, че мама. Айде. Айде, минаха 25 минути. 6 вече. Това ще е само отколко са бори. Това бати борбата не мога да извади толкова време. Това с покача на лаптопа, ти казвам. Ма, Ники, вземи моят телефон да снимаш, защото... Абе, и кушай. Си направила снимка. Най-накрая са от самата риба. Еми, добре, аз не мога да... Трябва да убиш шаран. Ще спреш клипа и... Че ми заблепа мене ръката да държа. Оф, дай на мен. Дай. Не. Тате, това е дивак 100%. Взели го? Хубава работа! О, дивач! Дивак, чист дивак, голям. Пита искат ли го?